Това, което ми е трудно все още да приема, е лицемерието. То, за съжаление, е пословична черта у хората. Оправданието е, че те не го осъзнават. И следователно то не е и напълно лицемерие. Разбирам. Но считам, че и в някаква степен го осъзнават. Считам, че в някаква степен им е удобно да живеят така, да постъпват така, да говорят така, да бъдат лицемери. И те казват следното: всички са така. И след като всички са така, защо не и аз? Хайдегер има едно разделение между Das Mann и Dasein. Das Mann е точно такъв. Той е човек, който е според това, което правят всички. Да? Ако всички хулят някого, примерно, и аз ще го хуля. Ако всички мислят по един начин, аз ще мисля по този. Тоест, Das Mann, така наречения господин всеки, т.е. никой, защото ако си всеки, ти си никой. И просто е една овца, човеко-овца. С липса на идентитет, на индивидуалност, на собствено мислене, на собствена воля, на собствен път. Dasein е нещо друго. Dasein може да се опълче на статуквото. Може да плува срещу течението. Ако щете, може да пикае срещу вятъра. Да, ще се опикай, съгласен съм. Здравата ще се опикай и омаца. Но той може да плати цената за това. Може да си престраши и да прекрачи прага на бездната. Не просто да погледне в бездната и тя да погледне в него. Тая прословута клиширана мисъл. Но той може да полети в нея. Да, да рухне, да падне, да се размаже, но и да полети. Имаше една песен, в която се пееше: нека преди да пропадна, поне за миг полетя. Че и Dasein е нещо такова. Него не го интересува какво мислят другите, какво правят другите, какво говорят другите за него. Защото той има самосъзнанието за това кой е, какво е и защо е тук. И че стойността му не зависи от това или от онова пръстче, което го сочи. Да, пак става дълго това видео. Просто исках да кажа, че е лесно да оправдаем с това, че другите са такива, че другите са жабчета, които крякат своето крякане като жабче.
своето блеене като овца, своето нищожие и нищомислие, своята липса на индивидуална, на собствена стойност. Другите са много удачен щит срещу лошата бездна, лошото небитие, лошото различно, което ни плаши. Той е различен. О, ужас! Той не е като мен. Мали! Край! Ти ако искаш да е като тебе, просто с просто, що не си беседваш с едно огледало, бе? Ми си излязал да говориш с друг. Та лицемерието е това. Невъзможността да бъдем едни и същи. И когато сме лицемери, може, примерно, в някоя институция, ако случайно микрофонът е забравен, да кажем нещо, което иначе не бихме казали. Нищо, че го мислим. Нищо, че тия са си... Да. Те са си. Такива са. И ние го знаем. Всички го знаем. Но не мога да го кажем. Може само ако микрофонът е изключен. И ако вземат ни хванат, мали мила. И почват сега маните, овчиците, да разни меменца, такова, да спъча. Няма значение коя. Няма да спомена имена. Не е редно. Ма тя била, видиш ли, всичко смяно там. А всъщност всички вие, които си се смеете, сте същите. Същите шибани лицемери. Които едно говорите, когато микрофонът е включен, друго, когато е изключен. И обратно. Ето това е лицемерието. Да говориш едно, когато е изключен, и друго, когато е включен. Да. Такова е.